Добър вечер, уважаеми зрители. Гледате предаването Студио 18 в неделя. Мой гост сега е uh, Георги Драганов. С него ще си говорим за паметниците, особено у нези от uh, съветско време, у нези, които все още ни стърчат над главите, не само в София а и на много други места в цялата страна. И всъщност uh, uh, тяхното значение, да, да, да кажем, вас, което всъщност товарят българското общество. Добър вечер. Добър вечер и благодаря за поканата. Господин Драганов, реалният повод да започнем този разговор, който ние сме водили с вас и друг път, е а, така поредното а, демонстриране на, на политическа воля срещу паметника на армия в София. А, нещо, което обаче а, продължава а, да не се приема от голяма част от обществото което си мисли, че това е неполитически политически акт, а едва ли не е някакъв вандализъм или нещо такова. А сега даже прокарват и нова теза. Нали, което съвсем обезмисля съществуването на този паметник, като казват, а, ама това, понеже украинския фронт, не е, едва ли не това е това паметник на украинци, <сък> да, да, което да, е още да. по-комичо и смешно. Да. О, ами, да започнем това, паметниците на едно общество винаги показват Както вижда само себе си, те му помагат да отговори на въпроса, кои сме ние, кои сме българите. Българите започваме съществуването си като отделен народ в рамките на Османската империя и етнос. По няколко параграфа. Първо, имаме български училища, в които се учи на български язик и си създаваме също така собствена църковна организация, различна от гръцката, за да се отграничим от православните гърци, защото ние сме били вътре в империята в едно. Всички православни народи са били рум-милет. Българите започват да се отграничават от православните сърби, от православните гърци, до някъде се отграничават и от православните руснаци, които също имат търкания с нас. Отграничаваме се от мусулманите турци. Цялата идея на нашето а, възрождение и изобщо на цялата идея за национална държава е да се отговори на въпроса какво не сме, негативното, но и позитивното. Какво сме? Ние сме наследници на Аспарух, на Крум, на Самуил, на цар Ивана Асен II. Нали, тези знакови имена, които първия историк, голям признат, Паиси Хилендарски, ги описва и той казва на неграмотните селени. Вижте, вие не сте неграмотни селени, вие сте наследници на велики държавници, на велики духовници. Къде са паметниците на тези хора в София? Къде е паметника на Аспарух? Къде е паметника на Крум, завладял София? Къде е паметника на цар Ивана Сен II? Само преди няколко години ние сколасахме да вдигнем паметник на цар Самуил. Преди това имахме само паметник на ослепените му войници. Три, как ние да си разкажем историята, кои сме, когато разхождайки се в центъра на столицата, най-големия паметник е на чужда армия. Паметника пред парламента ни не е на български. Владетел а на чужд владетел. Да, ние сме му благодарни, но все пак той е чужд владетел, не български. Има сега така като вид се нали, как а, човек мина покрай паметника на цар после покрай руската църква, на площад Дондуков и така нататък. И още показвайки всъщност къде сме се кланяли ние. Да, и ние имаме, как да кажа, това малко разделение. Много българи имат а, конфликт а, да си обяснят какви са при много българи, особено 45 години тоталитарна власт на няколко пъти е подготвено България да стане част от СССР. съюз. И как да кажа, има много силна пропаганда по потискане на българския национализъм, замяната му с интернационализъм и съветски национализъм. Всички тези паметници, те ни разказват една друга версия на историята. Много, как да кажа, има факти вътре, но има и много лъжи. Най-голямата лъжа е изписана на постамента на тази плоча, на Съветската армия освободителка. Значи, бих искал да кажа и за вашата колежка госпожа Крумова. Не България обявява война на Съветски съюз, обратното е. България между 1939 година, когато започва Пърът Втората световна война, до 1941 година, когато Съветски съюз и Германия, бившите съюзници, влизат във война, и след това от 1941 до 1944 година поддържа пълни дипломатически отношения с СССР. съюз. Ние не сме във война. Нещо повече. Дори се говори, че всъщност ние сме място, на което се договарят <съща> различни стратегии и срещи. Точно така, да. Защото всички други държави, които са били съюзници на национал социалистическа Германия, Унгария, Румъния, Финландия и така нататък, те са във война. С Съветски съюз България не е. Когато Берлин и Москва искат да коментират нещо, въпреки че са във война, това е ставало така с дипломатическата помощ на царство България. България, усещайки, че как да кажа, светската армия е близо до нас, усещайки, че не искаме да участвам в още една война, да загинат много хиляди българи, има преврат. Сваля се правителството, идва ново правителство. Това ново правителство скъсва отношенията с Германия. Ние обявяваме война на Германия. За да може няколко дни по-късно, въпреки, на тази наша позиция, СССР съюз да ни обяви война, да окупира страната и да се стигне до избиването на регентите, избиването на министри, министър-председатели, на депутати, на интелектуалци, на налагането на просъветска власт, продължение на десетилетия, на смазването на хората, които са били против това, горяните, на открадването на земята на всички българи чрез национализация, всички ниви на българите са откраднати. Причината ние да сме по-бедни днес е, че са ни откраднали земите. Че са управлявани зле от комунистите. И тези паметници са издигнати, за да покажат нашата власт е тук, нашата власт е вечна и ако вие много се противите, ако много знаете, ако искате вдигнете възстание, както има възстание в Берлин, както има възстание в Унгария, както има възстание в Чехословакия, ще дойде червената армия с танковете и ще ви смаже. Затова на тези постаменти съветския войн е толкова висок. Затова съветския войн трябва да е на най-високото място в града. И в ръката. И това нещо ние го виждаме в София, в Пловдив, в Варна, в Бургас. Плевен обаче, много интересно, голям град, хубав град български, 93-та година и той имал Алёш, и той имал съветски войн махат го, нарязват го, за скрап отива. И през... В центъра на града, абсолут... на идеалното място. И хората обаче си казаха какво? Абе, трябва да имаме хубав паметник. Имаме една хубава племенска дивизия, имаме генерал Владимир Вазов. Хайде да им дигнаме паметник. И им дигнаха паметник. Този паметник е факт. Въпреки, че кметът на град Плевен е, как да кажа, член на русофилско дружество. Той се с много така по- леви русофилски възлиза от средностатистическия българин, но той лично по време на неговата власт издигна този паметник, преизползвайки постамент. Просто са сменени статуите и са сложни паметници на българи. Постамента е малко на намърна... Да, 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 но как да кажа, това е ефтиното решение. Вместо да, да го събориш, преизползваш. Паметника на светската армия абсолютно може да се преизползва. Абсолютно. И даже смятам, че това е наложително. Защо? Колко хора знаят къде е паметника на Ленин в София? Никой. Паметника на Ленин беше заместен от друг паметник със същата културна сила, статуята на света София. Има хора, паметника които. Паметника на Ленин, само да кажем, заради който реално е унищожен гроба на Левски, защото не може там да има друга светия. Така, това е. Имало е там план зад него да се изгради дом на съветите, една огромна сграда, както има в Полша. Във Варшава и там, когато един ден България стане република в състава на СССР, там да се помещава Българския съвет. Парите не са им стигнали, не са вдигнали такава чудовищна сграда, затова до 90-я няколко година там седяха едни ламарини ограждения, но паметника на Ленин не бил там. Той е бил, чакал е момента зад него да се издигне сграда. Паметника се демонтира, не е унищожен, той се намира в музея на тоталитарното изкуство. И на него място се дига нова статуя. И хората забравиха. За 20 години хората забравиха, че там е имало нещо. Много от 20. Не, не, 20 години, откакто е вдигнат паметника ага, на Света София. На Света София да. Мавзолея беше разрушен. До ден днешен хора, които не са били живи, когато той е разрушен, наричат това място Мавзолея. Хайде да се видим на Мавзолея. Защо? Там не беше вдигнато нещо друго. Имаше едни градинки, международни, японска, чешка, полска. Да, градинките. Не знам си какви инсталации. Да, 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 но, но нищо, което да е със същата културна сила. Нещо, където да кажеш, аз отивам на среща, хайде да се чакаме отпред. Ако ние искаме паметника на светската армия една лъжа, да бъде премахнат, ние трябва да го заместим с нещо силно. И се говори много добре за какво. Да има площад на българските герои. Всички тези български владетели, книжовници, поети, писатели да имат свои статуи. Тоест, да се преизползва тази пощатка отгоре да се сложи някакъв хубав постамент, идеи много има. Нека архитектите, нека по-начетенето от нас хора да направят добро, красиво предложение, да се преизползва постамент, а долу да има красиви статуи на български герой. И това да стане един пощат на българските герои, за да може като ни дойде на гости някой, да отидеш и му покажеш, ето виж, това е статуя на Паиси Хилендарски. Това е статуя на всички тези хора, на които в момента нямаме къде да отидем и да им сложим едно цветенце, е така на техния ден, да ги почетем, да си спомним за тях и да можем да си кажем, ние сме българи и сме българи и ние живеем тук 1400 години, и ние имаме памет и знаем какво сме правили през всички тези години. Защото паметниците са, как да кажа, публичната ни памет. Те са надграждане на това, което ни учим в училище. Защото учебниците са се променили от времето, когато ние двамата сме били в училище. Те са различни. Те са различни били преди 40 години, преди 50 години. Но всички тези хора живеем в едно общество. И трябва да намерим начин да уеднаквим разказа си да сме съгласни за миналото си, за да можем да гледаме към бъдещето без проблеми. Добре, не е ли куриозно, отново ще дам пример с София, паметник на Съветската армия, паметник на войниците, които са бомбардирали София, и тук не говорим за военно гробище. Ако ставаше въпрос за военно гробище, военен постамент, на който нали, да се отдаде признателност на хора, които просто са изпълнявали заповеди, е, е разбираемо. <сък> Ние говорим за знакови неща. Да, за сметка на, разбира се, войнишкият паметник, пред претендека, където те два сега възстановиха лъвано. Плочите. Плочите, между другото, имам хубава новина. Очаква се септември месец конкурса най-после да бъде проведен. А, на последния конкурс имаше, според мен, две много добри предложения, които бяха много близки до оригиналния вид. Така че живот и здраве до година, по-до година. Ще видим в войнишкия постамент. -по за огромно съжаление. Смея се обаче, да, това. то си е трагично. То, наистина, не, да, това е. София ще има този паметник и... Но само си спомнете кога започна борбата да, на този... а, да, а, да бъде възстановен този паметник. Тази борба започва още 90-те години, когато хората да. си спомнят, нали, съборени 81-а година паметник, а, на който, как да кажа, това са хората от квартала, дядо им, чичо им и така нататък, които са участвали. И тук говорим за паметта да отидеш да почетеш геройски загиналите българи. Сега, вие споменахте паметника на американските лица. Той безспорно е проява на много лош вкус. Безспорно. Такъв паметник не е, как да кажа, изключително цинично да го вдигнеш, когато имаме 4000 българи убити от англоамериканските помънировки. Има и други такива паметници, между другото, на руските а, а, бомбандировки, загиналите, загинали диверсанти. Загинали от това, дето пият спирт в Бургас, но, но им вдигнаха паметни като жертви, едва ли не са... Този не, е, но... паметник, за щастие, беше разрушен миналата година а, от а, пак будни граждани. Идеята че да, ние трябва да уважаваме. Падна ли не ние вече враг? И това е факт. Американските леци, които са загинали, те са свалени. Паметника е вдигнати на тези хора, да. които, например, Димитър Списаревски със своята жива турпила за да спаси София. Димитър Списаревски има паметник. Българските леци имат паметник. Дали са толкова големи и толкова красиви, колкото аз лично смятам, че трябва да са. Дали са на толкова публично място, с така оформено пространство, смятам, че има какво да се желая още. А, безспорно, ние трябва да пазим тези паметници. Тук аргумента на тези хора, това е история, трябва да се пази, е верен. Затова е музея. Музея на тоталитарното изкуство. Всичките статуи да са там, надписани и ясно да се каже. Този паметник е вдигнат с откраднати пари, за да се подкрепи една чужда власт, която. Турмози народа си и така нататък. За този паметник са разтопени старите лампи от уличното осветление, които изглеждат като произведение на изкуството. И, да, или оградата на царския дворец, или например в Враца. Аз не знам колко хора знаят, във Враца е имало толкова красив паметник на Ботев. Ама толкова красив, просто да ти се доплачи като го видиш на снимка. И кога не ще се съборили, защото. Тогава Ботев се го възприемали като националист, като буржуазен, като враг. Няколко години по-късно, буквално месеци след, като паметника е съборен, почва да градат образа на Ботев като първия български комунист и така, така. И вече горко се съжалявали, че паметника е щупена, разтопена, не е прибран някъде. Така че да, нека да си пазим. Тези паметници имат своята история и ние трябва да я знаем в нейната пълнота. Аз не съм за разрушаване. но българските градове, най-големите паметници трябва да са на български герой. И като говорим за паметта, имаше едно много хубаво събитие миналата седмица. 20 години Луков марш. Генерал Христо Луков е човек, който според мен заслужава публична почет. Защо? Първо, той е герой от Първа Балканска, Междусъюзническа война, Първа Световна. Благодарение на него, лично на него, Кюстендил днес все още е в България, не е последвал съдбата на Цари Брод и другите градове. А, генерал Христо Луков е министъра на отбраната, или тогава, както се нарича, Министерство на войната, който взима най-лошата армия и оставя най-силната. и този човек е бил на власт, не мога да кажа, той е убил този, този е наредил репресии, цензура, няма такова нещо. Бил три години на власт и не мога да кажат, ето това той направи погрешно. Не мога да кажа, той се облагодето, защото и такива сухове има, но той живя в една относително скромна къща на края на града тогава. Тогава. Да. не в богаташкия квартал, а в скромен дом. Убиват го комунистически терористи, защото се страхували, че може да поведе българската армия да защити българската независимост. И така, както често се случва, всеки враг на комунистите става фашист, нацист, антисемит и така. Сега, примерно, Даниела Горчева, не мисля, че някой може да каже, че Даниела Горчева не е либерален човек. е написала много подробен исторически текст. Не един, в който тя казва ето тук, извадка от дневника на генерал Луков, ето негови срещи с евреите в София. Няма нищо. Които са били, били. приятели. Близки се приятели, да, т.е. А, нали не можеш да кажеш, че той е бил някакъв кръвожаден човек, някакъв отмъстител, някакъв злодей. Генерал Луков има една, ето така, плочица на родния си дом. Това е нещо, което ние като общество сме, как да кажа, отпуснали с кански мъки на човека, който въздига българската армия след Ниойския договор. Защото тя била смазана скандални рестрикции. Благодарение на него имаме а, така. Известният Гергеоденски парад, на който българската армия смайва света. Нали, ние сме като Феникс, въздигнал се от ППТ. Благодарение на този конкретен човек. Това е неговата работа. Изключително само неговата. Той е отговорен за това нещо. Той защо няма паметник в София? Защо неговото шествие, което 20 години се организира, бива демонизирано? Пак говорим за паметта ни. него излизат, а, как да кажа, либералните, социалистическите, комунистическите движения и организации и започва да обяснява, че той бил крайно десен и така нататък. Говореше им с аргументи, кажем, бе, вижте, не сте правите. Не, той е злодей. Шествието. Шествието е лошо да случва. Защо? Там били неонацисти, били и едни лоши хора. 20 години няма една капчица насилия на този протест. Няма един Неразрешено от закона символ. Ако имаше, щяха да го разнасят. Помей така, ето, вижте свастики, вижте знам. Няма. Няма. Един такъв случай няма. 20 години. Обаче, публичният дискурс е, че той е лош човек, че днес хората, които го почет са лоши хора и това трябва да се забрани. И се забранява по такъв начин, по който нито едно друго събитие днес не се забранява. Защо? И това от тези, които претендират за законност, за правосъдие, за всеки, а, всякакви такива клишета. Като споменахме правосъдие, последните пет години столична община и кмета издават заповед, нарочно забраняваща това събитие. Пет години подред съдебната практика е съдът казва. Генерал Христо Луков не е фашист, не е антисемит и заповедта на кмета е противозаконна, съда казва. Събитието може да се проведе в уречения ден и час. Това е съдебната практика и тя е 100%, че това събитие е законно. Според мен, то е иморално, за да се случи да почетем български герой. Другото нещо, някои хора казват, ама вие правите факелно шествие, ма факлите, ние това го свързваме с нацистска Германия. Преди няколко месеца, когато госпожа Ангела Меркел, дългогодишен лидер на Германия, много и... от uh, източната част така, на страна. Тази жена, която никой не може да обвиди в неонацизъм, която води много сериозна политика срещу всички възпремени от нея като неонацистски организации, как беше изпратена, с какви почети беше изпратена от германската армия? И с факелно шествие. През нощта. Нали? И... Ние почитаме в Ловеч, всяка година има факелно шествие за Васил Левски. В Бургас всяка година има другу, нещо, което не намира широко отзвук, и шествието за Левски в Ловеч, да? и, Бурга... и шествието в Стара Загора за да. куането на Стара Загора. Да, има... В България се случват такива събития. Излизат едни хора, които... Някои от тях са членове на партии, някои от тях са безпартийни. Те се организират и казват на тази дата ние ще почетем българския герой този или онзи, или това събитие. Това е нормалната човешка памет. И тук идват хубавите паметници. Когато в София бъде възстановен паметника на загиналите войници за свободата и обединението на всички българи, български земи, той ще стане логичното място, от където да започват и да тръгват подобни събития. Той ще е място, в което на годишни ни да идват държавни ръководители, да се подредат гвардейци, войскови части и ние да покажем, че България не започва като държава 1989-та или 90-та или 91 ва Ние не сме Въщо на 30 години... Ние не, ние не сме Косово, ние не сме Молдова. Ние сме много стара държава, дори ако гледаме само третата българска държава. Ние имаме традиции и тези традиции ни помагат да си отговорим на въпроса кои сме и какви сме. И трябва да се пазят и наистина трябва много да се внимава. И тук идва въпроса а какво ще се случи близките години? Според мен, голяма част от тези паметници ще бъдат свалени, ще се вдигнат български паметници и ние като общество ще станем как да кажа, ще си намалим тази лека шизофренична ситуация, в която не знаем какви сме или имаме националисти фенове на една или друга държава, трета, външна. Благодарим ви, че това е чудесен финал на нашия разговор. Останете с нашото предаване.